Холивудска измама или реално събитие е космическият полет на Blue Origin. В мрежата се разпространиха десетки конспиративни теории, които твърдят, че пътуването на поп-певицата Кейти Пери до космоса е инсцениран. Това е вторият полет в световната история от 1963 година насам с изцяло женски екипаж, състоящ се от 6 дами, сред които диви водещата Гейл Кинг и годеницата на Джеф Безос Лоранс Санчес. Реших да проверя различните твърдения по темата. Първото от тях е свързано с кадри, показващи как вратата на капсулата се отваря отвътре и затваря отново, преди основателят на Blue Origin Джеф Безос да се появи, за да отключи люка с инструмент и след това екипажът да излезе. Други предполагат, че 11-минутният полет е фалшив, тъй като по корпуса на капсулата няма следи от изгаряния. Ето на какво се натъкнах. Според източници на Daily Mail, едно от изискванията на НАСА е капсулите да могат да се отварят от поне един член на екипажа от двете страни на люка. Това означава, че нищо не е спирал Кейти Пери и Лоранс Санчес да отворят вратата отвътре. Вероятно дамите просто са прибързали с отварянето и са провалили шанса за снимка на Безос, в която той да отвори вратата. Все пак реших да проверя публикуваните кадри в TikTok. Оказа се, че са от предаването на живо в официалния YouTube канал на Blue Origin, отразяващо кацането на кораба, което е достоверен източник на информация. А що се отнася до липсата на изгаряния? Капсулата New Shepard успява да достигне само 107 км височина. Това е точно над линията на Карман, условната граница между земната атмосфера и космоса. Важно е да се отбележи, че атмосферата на тази височина е изключително разредена. При такъв суборбитален полет няма преминаване през плътните слоеве на атмосферата с хиперзвукови скорости, каквито се наблюдават при връщане от орбита, например от Международната космическа станция. Именно тогава се генерират огромни количества топлина и изгаряния по корпуса. В платформата X се появиха твърдения, че полетът, струващ $28 милиона, замърсява околната среда повече от турнето Eras на Тейлър Свифт. Потърсих допълнителни източници. Според проверка на USA Today, това твърдение, както и други подобни, е невярно. Причината? Ракетата New Shepard използва течен водород и кислород като гориво. Основните емисии са водни пари и минимално количество други вещества, но не и въглероден диоксид, който знаем, че е основният замърсител на въздуха. След като проверихме фактите, можем да кажем, че твърденията, че полетът на Blue Origin е инсцениран, са неверни. Бъдете критични и проверявайте информацията, на която попадате в мрежата. Последвайте ни за още проверки на факти и до скоро!